Искаш истински хубав градински маркуч? Тогава ела в Стабил Агро. В Стабил Агро предлагаме разнообразие от градински маркучи. Имаме 3-пластови, 4-пластови, с 5 слоя, дори с 6 слоя. И ще питате защо пък толкова много слоеве? Ами защото този с 6 слоя вече грам не се осуква. Освен това, имаме и маркуч, който е изцяло изграден от рециклирано ПВЦ. Към маркучите предлагаме и изобилие от бързи връзки. Имаме такива към канелката, от канелката към маркуча, от маркуча към пистолета и разбира се всякакъв вид разпределители. Другото нещо е, че те са в различни материали, мецингови, с софт тъч усещане, изцяло пластмаса. Освен това имаме страхотни пистолети, които отново са в гамата изцяло метални или изцяло пластмасови и с 2, 4, 7 или 8 струи. Към тях добавяме и разпръсквачите за трева. Виждате ги в този вариант в кръг 360 или като дъга. Към всички маркучи може да вземете и макари от нас. Също имаме пластмасови и метални варианти, на които могат да се навиват до 50 метра, дори 1 цол. Просто ни попитайте. Елате в нашия магазин в Пловдив или на stabilagro.com.